Има конкретика за един човек. За другите всичко е дрънкане на празни чинии. Има конкретика и тя се случи в близките няколко дена. Това е Хуан Перея. Да. Значи там имаше много конкуренция, но успяхме да направим така, че да остане в България и да продължи да помага за българския футбол. Можете направо да назовете, че тия проекти? На къде ще поеме? И това е ясно на къде ще поеме. Левски, София. Го имаме официално. Добре. Да мине медицинските прегледи, да си минат с процедурите. Момчето вече е тук. Договорени са условията, всичко е договорено. Менеджера му клекна най-накрая на празнословията, и желанията, които имаше.